Здравейте на всички! Аз съм доктор Николай Шекеров-Калуники и ви представям 5 факта за една от най-интересните жени в цялата човешка история – Клеопатра. Факт номер 1. Клеопатра всъщност е от династията на Птолемеите, което означава, че тя не е чистокръвна египтянка, но за разлика от другите свои предшественици е знаела 9 езика, знаела е и египетски език. Интересен факт номер 2, който всъщност е легенда. Твърди се, че Клеопатра се е къпела във ванна пълна с магарешко мляко. Факт номер 3. Когато Цезар пристига в Египет, тя се презентира пред него, увита в килим. Факт номер 4. Клеопатра като владетел има свой собствен флот от 60 кораба и повече от 20 000 войници. Факт номер 5. Тя умира, като се самоубива последният начин, оставя змия да я захапи за гърдата. При мен е скулптурата, която е направена лично от мен, за която ще ви разкажа по-подробно в моят YouTube канал, където ще намерите повече факти за Клеопатра, факти за самата скулптура. Ако искате да поръчате, пишете налично. Напишете долу в коментар какво мислите за Клеопатра и дали ви харесва моята скулптура. Ще се видим скоро. Чао!